Здравей си. Винаги ме влечала музиката. Никога не съм мислил за нея като за нещо много сериозно или за съдбата на живота ми един ден. И просто защото като, в началото като меломан обичам музика и се вълнувах много. Всяко нещо, което чуя, по-различно като звук. После дойдоха там по-сериозни банди и така нататък. И кога беше? 82-а година. Аз тогава бях... Тогава беше първата ми група Аналгин. От тогава датира по принцип това заглавие. Бяхме на репетиция в Раковски читалището и дойде Жоро Христов. Тогава не е така популярния, даже имаше един запис вече в радиото с една банда, но за него се чуваше така, тук на ме. Сега вече не беше известен Георги Христов. И той вика, не, да полафиме малко с тебе. Беше седнал там и гледаше репетицията. И аз го познавам от квартала. Аз не живея в този квартал, но понеже много време съм репетирал там, просто имахме познати. Той беше един от тях. Казва, бе, така и така ти много сериозно пееш. Викам, благодаря, нали? По-сериозно решил ли се занимаваш с музика? Към нето аз имам група, който не е академично. Нали, да кандидатстваш, консерватория и така нататък. И така нататък. Казвам, о, така ли се прави? Да, и това е начин, аз ще дам два телефона на една репетиторка и на една учителка по солфеж. И аз отидах, подготвих се и ме приеха в консерваторията. Там нататък другото вече, много хора го знаят. А трудно ли беше да си изберете конкретен стил музика? Конкретен стил? Аз не съм си избирал, той ме намери. Първи момент, когато чух Black Sabbath, къде реших, че това е музика, която никога не съм слушал през живота си, никога не е била така вълнуваща за мен. Няколко дена след това един приятел донесе Made in Japan на Deep Purple концертния албум и аз казах, това е. Оттам нататък, това е било като съм бил пети клас или нещо от сорта. От тогава аз се запалих тази музика. А според вас музиката преди и музиката сега различава ли се? Преди по-качествена ли беше спрямо сега? До някъде, защото преди всичко се правеше от живи хора, с ръце, с глава, с сърце, с акъл, нали? И с възможности, с знания и всичко това. На днешно време много хората си мислят, че компютър е музикален инструмент. Компютъра не е музикален инструмент и никога няма да бъде. Може да се записвате на него, да правите неща, но мислят, че правите музика с компютър и че това е музика, ще ми извиняват повечето. Извинявам се за тези, които това правят. Но по принцип, света беше по-различен тогава. Сега света е много приобщен, нали, като цяло. Много хора знаят какво се случва навсякъде, това ги напряга. Съответно музиката е малко по-различна. Специално в рок музиката и поне тези по-младите хора, които това е мои наблюдения, са, че музиката е много по-агресивна, отколкото беше агресивната музика преди. Щом има музикални училища и все още има изпити за места в музикалните училища, значи децата, който има музика в него си, той ще има завинаги. Той ще иска да прави това, което музиката му казва, че трябва да прави. Това е. Така че, дали преди имало повече наплив по учебните заведения, свързани с музика или сега, аз за това никога няма да споря. Винаги ще има деца, които искат да се занимават с музиката.